Здравейте, хора! Дадете да видите онова видео и пак се върнете да се запознаете малко повече с това. Днес ще видим разликите, още от сега ги виждам. Това BMW X5 не фейслифтването ми прилича на едно друго, но нека да започваме. Така, не правя реклама, не спонсорира работи този канал. Там. Купете се кофран маслото. Сетих се как се казва. Ето да го улети малко и вие да свърте нещо там от мене. Тук. Така. В бронята има разлики. Произвежда 2000-та година до 2006-та, където го сменя Е70. Ето е по-хубаво май. Е53 преди фейслифта, 2004-та година правят фейслифт. Ще е малко по-кратко това видео. Дясно, съответно. Има леки разлики по външния вид. Може да забележите Тук долу. Фаровете. Също така има разлика отзад при багажника. При фейса вече се появява функцията Soft Close, която автоматично затваря багажника. Преди фейса трябва да се... Ето тук бронята. Тук пак няма такова. Дето пише X5. Тук има много разлики. За пред средни. Средни са. На автомобила и фактически преди фейса и след фейса получаваме две различни колени. И нека да започнем с двигатели. И в автомобила има както бензинови, така и дизелови агрегати. В случая тук имаме тройка бензин и моята тройка дизел. Нека да започнем с бензиновите двигатели. Тройка нафта, самолет. Нафта, дизел нафта. Бензин, който е редови шестицилиндров двигател, М54 ли се казваш. Също така може да срещнем двигател 4.4 и 4.6 IS, които са... В двигателите няма разлика. Само малко. Там вие виждате ли? На фейслифта малко... Не фейслифта са малко по... повече не го слушаме на този човек, а повече виждаме разликите. Ценни цанти. Нищо не е това. Просто са ги пребуди серия такъв модела. Тук е малко по-такова ценно, но така. Номера вижте го. Ето вижте. Високотехнологични двигатели, сложни и ходят с звукове, за това, че доста се чупят, са доста проблеми. Каква хубава природа има. Но смятам до тук да приключа това видео, подготовка за друго видео. Цял от мен. Абонирайте се канала и вижте другото му видео.